нещо трябва да ми е различно. Виж как изглежда нормалния екран. Пред водата. Сигурно, да, сигурно. На коя скорост? На първа. Сега е номер едно. Дълго време си се навъртал покрай мене, нали? Това си, що народ се въргаля, и аз съм прав. Когато, особено когато имаш такива спадове, както са канавки, не слоква, с спадове като имаш, ще ти изправи мотора да направи така и пак седи. Кета? Леко хлоп! А? Леко хлоп! Оле, фазо, на разкопка сме, бе, на разкопка сме, казвам. Да. Идвам. Да, да, идвам. Данче, добре ли си? Да, бе. Да. Чай да го правя на снимката и тъй паднал. Тая да ти снимам. Бах ти къде го набрях, човек. Да. Чай. Сега ще го дигаме за отцепи. И последни ли останахме да го? Чай, той трябва да излезе назад първо. Или. Какво да стана работа? Степ, какво е?
Аз съм окей, няма проблем. Ето, ако бях без брада, сега ще чаках да съм без челюсти. Да. Забих глава в оня дънят. Да. Каската здрава? Дай, Алек. Каска, да, нормално. Тука. Да? Браво. Значи е желязо. А, чакай, не, там. Е, тук виж къде е влязо. Мисля, че назад трябва първо. Дай първо задницата да изкарам и ти. Аз. Насам. Аз. Раз. Да. Окалек ситуацията. Данчо, как е, Данчо? Аз съм добре, ядме за мотора. Пластмаса, жарно ама. А и ти си пакостник. Това не е на контакт. Грешно решение изцяло мое. Аз сякаш гледам чак. И що, какво стана? И защо се навряхме в тях? Генгерлици, като виж къде е рамото. Нещо да караш напред? Ми да. Ага. Виж къде е рамото, бе. Да. Аз съм... Да. Нищо важното, че няма... Няма щети. Аз като те видях с затиснат отдолу под мотора, викам аз какво стана. Не, няма проблем, аз седях, защото не знаех какво се случва и чаках няколко секунди, ама нищо не. Да ти кажа, няма проблем, всичко на късмет. Да. Абсолютно. Направо да, имаш късмет огромен. Да. С тежкия мотор. Факт е, че съм окей. Това е като се умори човек и като... Винаги трябва да се отличаваш от групата. Нали? Да. Аз от това дойдох да гледам тебе, да гледам твоя Саир. Всяко стадо трябва да си има една черна овца. Къви стромчетата, както винаги... Строма е една уникална машина. Няма КТМ, няма... Няма КТМ, няма майте ги е тук двете поинта, я да видим какво друго има. Знаеш кога е зора според мен, ще се спускаме. Да, това е гадно. Зора е, че си... Соба ракия, това е зора. Не, пясък е такова... Трябва да си имаме дистанция. Кой те турмози най-много сега в маршрута? За сега нищо, ама слизането. Е сега, което предстои. Нещо друго. Щом си се качил, ще слизаш. Да, ако имаш още качване, грежи няма. Тиха, не гледаш бе копале. Ай, копале, тенджерето как е, а? Ще го бъде? Е, а? Снимай го. Е, аз го снимам. Али... А, ти от ония спрей с калта си купил и така, добре, си го направи. Mm-hmm. Добре. Добре. И по бутуште фарлах до колената. А, браво, браво. Как е, справиш ли се? Добре ли ти е? Приятно ли ти е? Доволен съм. Доволен си. Леко офроуд е това, брат. Леко. Абе, той Данчето преди малко викаше, че е леко офроуд, ама... Леке, леке. Чочи, как е, доволен ли си? Много съм доволен. Гледам, не си се изцапал достатъчно, не ми харесва. А, да бе, не съм си изцапал. Аз се залах е така. Не. Може още, може да, още. Чакай, имам още до края да се представиш подобаващо. Добре, още повече го накарам. Да. Чета, как сте доволни ли сте? Да, от групата? Много. Хубаво български автобан. Той аз така мисля, ама... Финансиран на Европейски съюз, знам. Да, явно по Европроект доста пари са хвърлени.
Миналата година, октомври имаше мост. Не, на там? Хайде по-насвика, прави стихия. Но прави стихия. Ние минахме реално. Ние оттам дойдохме и от тука... Е... Кога сте минали? Есен. А, от хълиш минали? Да, да. Не, ние минахме, Дани. Минахте? Само съм чул дали през перилата или от тука. Значи с подобаваща газ, според мен, може да се мине е оттам. По перилата, да. Точно така, да. Ето сега, доволен ли си? Да. Не чакаш голямото снеготопане да те закара. Да. Добре, добре. Добре, нали? Да, да. Това те не е така, аз се чувствам много уютно и много му е готно. Супер му е, да. Супер му е. Добре, мръсни сте, всичко наред. Тренировка. Трябва ли през цялото време и тук да стискаме резервуара с колена или не? Да, кога има... Те движения трябва да се стиснат колена. Да, стисната колела. С стисната колела можеш правиш това. Кога правиш това, с стисната колела, това не е възможно. И балансираш с газ. Също, когато затваряш газ или спираш, първото движиш назад, след това затваряш газ. И също, като баланс, правиш движение зад, затваряш газ. Между другото, той нещо, човека ми го каза горе, кога имах 2-3 полягване. Кога му научи по трудния начин. И мислех, че никога не аз стигна до тук. И откак ми го каза, ето и нещо, аз го гледах абсолютно неразбиращо и стигам то с какво ми говори. Ама реших да пробвам код мога, нали, код съм префанал и стигнах до тук. Нямаше да стигна до тук, признавам си. Yeah. Оттам нататък минахме през много по-тежки места, отколкото в началото, откъде се отъркалях. Ето и нещо, ако не ми го беше казал, никога не беше. Не остана! Хоречи, хоречи! Газе, газе! Опа!
Майданчо, жив ли ти е, Майданчо? Yes! Стана ли офроудър и най-накрай или не? Станах, обаче, брато, пръв и последен път мисля, че беше идеално. Като предпиш, като предпиш. Оживях, отървах се без никакви травми, може се кажи. Да. Мисля, че повече някакво да търся аз този живот. Ами има малко по... По мотора има малко, ама... Сега, тука боле. А. И тука боле. И тука боле. Ама то, то е нещо като разходка в морската градина, падали с колелото. Имам и не съмнение за едно ребро, ама се надявам, че нищо му няма. Бро, как е твоето ребро? Браво, бро. Бро, моето ребро си бабай. Там си. Добре. Добре. Престраши се, падна колко пъти. Там по Алексей знае, нали, защото той беше в тази победи. Е живота, в който карам някакъв вид оффроуд мотори по някакъв вид оффроуд трасе. Успях да оживея.